Здравейте! Използвате ли ето такива уреди в къщи? Тогава това видео е специално за вас. Всяка една дама съм сигурна, че има ето такъв уред в къщи за правене на прически. Но какво става с нашата коса? Ето, вземам една касова бележка и прекарвам през нея нашата преза. Какво стана с косата ни? Изгаря. Вземаме отново една касова бележка и я напръскваме обилно с вода. Я да видим сега какво ще се получи в този случай. Ето, виждате, косата ни отново прегоря. Имаме ли обаче решение на този проблем? Разбира се, че имаме. Това е нашият спрей за термозащита с 60% алоe вера и биоекстракт от бамбук. Нека вземем една друга касова бележка и напръскаме обилно с спрея. Нека да видим сега какво ще се получи с нашата коса. И така, виждате, че косата ни е много по-защитена. Ето защо, мили дами, препоръчвам с две ръце да ползвате ето този спрей за защита на вашата коса. Ако това ви е било полезно, моля поставете лайк. Приятен ден!